Обжалванията на процедурите по обществените поръчки са една от причините за забавянето на усвояването на евросредствата. Начинът това да бъде преодоляно е по-добрата комуникация между възложители, бенефициенти и изпълнители. Около това се обединиха представителите на Камарата на строителите в България, институциите, областни управители и кметове от Южния централен район на планиране на организирания от КСБ втори семинар, посветен на търсенето на решение за по-качествено усвояване на евросредствата. Семинарът се проведе в хотел Двореца, Велинград. Първият от поредицата форуми бе в Правец за югозападния регион. Целта е да се обхванат всички райони на планиране в страната. На форума присъстваха кметове на общини, експерти и председателите на Камарата на строителите в областите Пазарджик, инженер Евтим Янев, Хасково, инженер Александър Киримов, Смолян, инженер Албен Родопманов и Пловдив Пламен Иванов. Като символичен домакин, именно Иванов откри семинара. Това е една среща, в която ние нямаме претенции да има обучителен характер, защото вие сте достатъчно запознати с процесите, а по-скоро една среща, в която ние ще споделиме практики, възможности и опити. Представителите на съответните министерства ще разяснят перспектива. Ще направим един опит долу-горе да отчетеме в предишния програмен период някои затруднения, които сме имали и неща, които не искаме да повторим в следващия. И ако разделиме срещата на два ефекта, единият ще е този формалния, който ще свършим сега, а не формалният, че ние ще се опознаваме като личности, като хора и ще улесняваме по-нататъчните процеси и взаимодействия помежду си. Не криеме, че като строители за нас е много важно следващия програмен период да бъде много успешен, включително и завършването на този, защото за нас това е пряка работа. А тази дейност и тази строителна работа в общи линии е в обществен интерес. Така че смятам, че ролята ни като браншова организация в такива процеси е уважена от вас с присъствието и мисля, че може да поставяме начала в такива взаимоотношения, които да развиваме във времето. През последните 2 години обжалванията забавят проектите средно с до 6 месеца и половина. Преди промяната на Закона за обществените поръчки имаше такса, която жалбоподателите трябваше да плащат. С изменение на нормативния акт тя отпадна и средният срок за обжалвания от 4 месеца за 2 години се увеличи с още 2,5. При 90% от търговете по оперативна програма Околна среда се подават жалби, обясни Малина Крумова, представител на Министерство на околната среда и водите. В момента има една обществена поръчка, която още не е приключила и се провежда вече 520 дни. Казвам 520, още вече 520, защото вчера бяха 519, което е над година и половина. Аз не съм убедена т.е. не знам какви са причините. За нас, в нашите анализи сме успяли да идентифицираме следните причини. Първо, самото изменение на закона и премахването на таксата за обжалване, което освобождава достъпа до този механизъм. Втората причина е, че наистина, колкото и да не отчитаме икономическата и финансова криза, така е, пазара е гладен, трябва да се изпълняват тези проекти, интересът е голям. Ако до края на 2009 година по обществени поръчки за строителство са се явявали по максимум 2 до 3 участници, в момента са 15 за строителство. За строителство. Значи само тези цифри могат да ви подскажат. Лошото е, че в случая, ако погледнем общата статистика, Агенцията за обществени поръчки отчита, че обжалване има в около 15% от случаите. За съжаление, за наше най-голямо съжаление, като управляващ орган на оперативна програма Околна среда, и бих смяла да помисля, че и Деница ще потвърди, за съжаление при нас този процент е близо 90%. Обжалването е проблем, който засяга всички възложители, бенефициенти и изпълнители. За това трябва да проведем заедно дискусия по темата. Строителите ще инициираме подобна среща, заяви от своя страна изпълнителният директор на КСБ инженер Иван Бойков.
Мисля, че е време да седнем заедно всичките и да обсъдим много внимателно на експертно ниво какво се случва, да анализираме този проблем, да го видим, защото един път се провалят обекти, защото големи обекти, втори път страшно много се бавим във времето, а сега сме в края на един програмен период, влизаме в другия. Ние имаме наблюдение от наша гледна точка, защото всъщност се жалиме, ние строителите се жалиме по закона. Правото на обжалване вече е гарантирано. Много дискусии по този въпрос. Не може да се намали правото, нито да се ограничи. Въпросът е защо стигаме до там, какво ни кара да правиме това. Ако е само при нас проблема, ние ще си поговорим с нашите колеги, но не е при нас само проблема. Не е въпрос само на кризата и на липса на работа. Явно има доста неща, които са заложени в подготовката, които са при кметовете и след това при контрола на по-високо ниво, тъй като там нещата са свързани. И аз ви предлагам да проведем такава сбирка, да се подготвиме заедно с колегите и да видим как ще решаваме този въпрос. Той е принципен, той не е такъв, не е на ниво имам право и се жалба. От Министерството на околната среда и водите обещават да се работи активно по всички проектни предложения, които не се финансират сега, за да са готови за следващия програмен период, а тяхното строителство може да стартира още в първите дни на 2014 година. Всеки комуникационен проблем, в крайна сметка, ако не бъде решен на време, ще доведе до по-сериозни трудности, заяви в заключение Малина Крумова. Според нея, доброто сътрудничество между управляващия орган на оперативна програма Околна среда и Камарата на строителите спомага за подобряване на качеството на проектите и ускоряването на процеса на усвояване на европейските средства. Директорът на дирекция програмиране на регионалното развитие в Министерство на регионалното развитие и благоустройството Деница Николова посочи, че е нужна по-добра комуникация между различните участници при работата по оперативна програма регионално развитие. Трябва да се спазва принципът на партньорство. Тя представи основите на бъдещия програмен период. След 2014 година ще бъде намален броят на 36 агломерационни райони в страната. Ще бъде поставен акцент върху енергийната ефективност. Още от сега започва подготовката на плановете за градско развитие и възстановяване. Всички проекти, които ще се финансират по оперативна програма регионално развитие след 2014 година, трябва да бъдат включени в тях. Всички ние сме с желанието да направим нещо по-добро, да избегнем грешките, които сме допуснали в този програмен период или слабостите и да ги надградиме в посока така, че да постигнем много по-голям ефект от оперативните програми от гледна точка на инвестиции. Радвам се, че така сме на една маса тук, защото наистина в този програмен период, ако постигнахме нещо, то е добрата комуникация. Аз мисля, че принципа на партньорство в пълна сила е работещ механизъм в България от гледна точка на комуникация между централната власт, между различните камари, асоциации, гражданското общество и възможността за прозрачност на информацията. Така че наистина се надявам и този семинар да допринесе с нещо в тази посока. А в допълнение на това, в следващите панели ще ви представя аз по отношение на следващия програмен период какво правим по оперативна програма регионално развитие, а и общо в глобален аспект как за момента се движат дискусиите и дебатите. А колегите ми, които съм така подсигурила от страна на моя екип, в рамките на утрешния ден ще ви дадат информация за различните аспекти в изпълнението на оперативната програма и най-вече срещаните трудности и грешки по отношение на изпълнението на проектите, които реализираме. Активна дискусия последва презентациите на представителите на управляващите органи на оперативните програми. Многобройните въпроси, които бяха зададени, касаеха реални проблеми и предизвикаха полемика. Във връзка с стартиране на процедури за обществени поръчки, тъй като ние сме в фаза подготовка на проект строителство ВиК, на много форуми се дебатира въпроса, че общините нямаме право да стартираме процедури, ако нямаме осигурено финансиране или, разбирате, сключен договор. И така, общо взето не стигаме до консенсус. Вие винаги казвате, че общините закъсняват с стартиране на процедурите.
От наша страна пък не можем да стартираме, защото нямаме подписан договор. Имаше вариант за предварителен договор, все още нямаме такъв подписан. Говоря конкретно за община Свиленград, предполагам и за други общини. Така че този въпрос веднъж завинаги трябва да се реши как да стартираме процедури, след като нямаме осигурено финансиране. И знаете, че това е наказуемо. Има и много кметове, към които има повдигнати обвинения за това, че стартират процедури, а няма осигурено финансиране. И втория въпрос е, ако сключим договор и започнем изпълнение на строителство, както вие казахте, трябва да подадем реалистични графици. Ако има обжалване на процедурите и те продължат доста дълго време, как ще спазим тези графици и как ще се процедира в този случай, след като остават 2 години до приключване на програмния период? Нека да се разбереме, че предварителните споразумения не са манна небесна и не са панацея на всички въпроси. С Свиленград сме се разбрали по отношение на това какъв да бъде обхвата на предварителното споразумение. С община Симеоновград трябва да проверя дали е възможно и какъв да е обхват. Съгласна съм, че трябва да бъде разрешен този въпрос, но аз не съм нито прокуратурата, нито формирам закона за бюджета, където доколкото разбираме това ограничение, нито съм Министерски съвет, за да го реша. То се отнася до обжалването на процедурите, когато казвам реалистичен график, естествено, че не може да предвидите абсолютно всички обстоятелства, които биха могли да възникнат в хода на изпълнението на проекта. Що се отнася до закъснение от реалистичния график? Вие си направете реалистичен график, след това нека да се надяваме, че няма да има обжалване. Ако има обжалване, трябва да се гледа проект по проект. Нито мога да отговоря на всички общини, няма да имат обжалване, нито мога да ви кажа дали какво е решението на този проблем. Решение на този проблем принципно няма. Въпросът е точно какви са възможностите за конкретния проект, конкретния обект. Според инженер Красимира Кузманова, участието в търгове с необичайно ниски дъмпингови цени за проектиране е в нарушение на методиката за минимални цени в инвестиционното проектиране съгласно действащото законодателство, Закона за камарите на архитектите и инженерите в инвестиционното проектиране. На всички са ясни целите и по какви стъпки се върви, за да се стигне до изпълнението през различните фази на определена пречиствателна станция или воден цикъл, така наречения. Предполагам, че вие ще можете да си ги прочетете в доклада. Проблемите, както казваме, според нас са по-дълбоки. Тръгваме от образование, че нямаме квалифицирани кадри. Квалифицирани кадри няма както достатъчно квалифицирани кадри и капацитет, както сред проектантите, така и в общините, така и в министерствата. Насякъде ни е проблем. Имаме проблем с нормативна база и законодателство все още, опитваме се да ги оправиме, но примерно постоянно се сблъскваме с казуси, да кажем за по-малките пречиствателни станции към селските райони под 2000 няма ограничаваща или определяща законова рамка. Имаме проблеми при контрол и отчетност, както и при много проблемни тръжни документи, некачествено подготвени, несъобразени. Много често няма административен капацитет. Сблъскваме се, разбира се, с финансовите проблеми. Тоест това, че проектантите веднъж са ограничени много с сроковете и веднъж финансово работят на ниски цени и това е откакто се влезе в така наречената криза от няколко години, което просто те толкова са уморени, вече изтощени, че до някъде дори и качествени проектанти почнаха да дават некачествена работа. Създават се възможности за лоши практики, като корупция и силно влошено качество на проектите, с последици както в строителството, така и в експлоатацията, респективно себестойността на кубичен метър пречистена вода, обясни тя. Според нея решението е максимално уеднаквяване на критериите за провеждане на процедурите по Закона за обществените поръчки, както и на критериите на методиките за оценка. Необходимо е залагане на реални срокове, коректни бюджетни цени и начин на плащане на консултантите. Тя застава и зад идеята да се предприемат спешни законови промени срещу дъмпинга и лошите практики чрез актуализирането на Закона за обществените поръчки и останалите закони.